Здравейте! Ние сме SmartVal.bg и днес ще направим една оценка на двустаен апартамент в град София, Лозенец, площад Журналист. Апартаментът е 40 квадрата. Използваме нашия AI оценител, за да генерираме тази оценка. Трети етаж от общо 5, град София, квартал Лозенец. Тухло е имота, 50-те години. Чудесна локация ни пишат тук, санирана сграда. Така, сега ще се отбележим. Саниран. Контрол на достъпа. Не става ясно дали е обзаведен. Да видим. Пише, че са реновирани общите части. Сменен ВК и инсталация. Банята и тоалетната са реновирани. Така. Да кажем, че е ремонтиран, но е без мебелите. Ще го отметнем като обзаведен. И ще сложим площад Журналист за адрес, тъй като няма точен адрес в обявата. Би било чудесно да има, но няма. Заявявам оценка, след което ако вие правите оценка и нямате акаунт в системата автоматично ще ви създаде такъв. Трябва да си проверите имейл адреса за линк за вход. AI оценката тук е 95 000 евро и оптимистичната е 110. Това е заради малката квадратура. Виждате, тук цената е доста сериозна. 5200 евро близо на квадрат, което е доста извън стандарта. Вероятно има доста други обяви, които са на по-ниски цени и затова нашия AI калкулатор, взимайки тях за своя база, генерира цена на квадрат около 2500 евро. Грубо на квадрат за тази локация, което е нормално. Винаги има изключения, така че субективният фактор и личната преценка също влияят за тази цена. Ето и как е ремонтиран апартамента. Не е много ремонтиран. Има още доста работа по него, но започнали с банята. Това е от нас. Ние сме SmartVal. Направете оценка и на свой имот в нашия сайт.